Преминаване с висока скорост през врачанските улици и булеварди и пронизителен шум. От това все по-често се оплакват жителите на Враца в социалните мрежи. Според хората, проблемът е почти във всеки квартал на Враца, но най-често в парка на жилищен квартал Дъбника. Много често се чуват шумове на мотористи. И силно се чуват. И то младежи си се събират с колите, викат... Радват си се, честно казвам, защото на моменти се чува и смях, и радости. И ние сме били като тях. Разбираем, ама определено ни е приятно. Особено тя как спи лекичко, като чуе някой такъв моторист и веднага трепка и... Някаква писта сигурно е тук, вероятно. Вечер след... Той през деня ставаме, вечер след 10-10.30 някакъв малък ад. Шумовете от мотори са непоносими. И нощен в 2 часа, и в вечер в 8, и в 10, в 11, няма кой да ги спре. Сигналите на потърпевшите от силния шум към полицията са многократни. Живущите в блоковете Орбита и блок 140 споделят, че въпреки сигнализирането на отговорните органи, шумът продължава да ги притеснява. Аз имам две внучета и ме е страх, когато пресичат улицата и през деня ме е страх, а па за нощно време да не говорим какъв шум е и какво нещо е. И нищо не се предприема тук. Толкова години едно и също положение. Висока скорост, никой не се съобразява с пътната обстановка за намаляване на скоростта. Тук има знак, а нощно време от мотори просто е ужас. Честно казвам, аз не виждам трафик, полицията да взема някакво отношение. Хората не са обнадеждени, че ще има решение на проблема. Би трябвало да се реши. Като излезат полицаите на улицата и катаджиите и застанат, трябва да се спре това. Да си ходят на писти или на състезания, или където има, това би решило въпросите, но има и хора с малки деца, които не могат да в нощен да часа. Все едно, че излитат ракети. Толкова силен шум и толкова непоносимо е. Има магазин. Тук постоянно са малки деца. Магазина не е хубав. Тук е от този завой надолу е право и трябва да знаеш, че от коли и мотори. Вземе завоя от тук надолу газ, като че ли тук е право, да го вират и да го чуят всички. Детската градина е право и ни е удобно, само тия с мотори. Това е да те не срещат. Пазете мотористите, как да ги пазиш, като те не се пазят? Жителите на Враца настояват за незабавни мерки, тъй като според тях врачанските улици са се превърнали буквално в писта за развиване на високи скорости.